Eu moro, vedem ceas pe vin pe barca. Аз се чува така, такова тръгна по заведението, се снимам с камерата. Той е този апарат, такива филмчета прав. Ми то дел храната в Бижу, одих ми на седмица на такова на семинар по жилжицу горе. С мустимак му ги записах на диско. И трябва да си взема кимоното от Троян да идам малко да се похвърлям. Вижте му просто на един дъкът търси тук от дискотек. Кой е това бе? На един дъкът търси тук от дискотек. А. Дойде. Ами това. Дъкът се бяха стъбляк на голи. Не ти се беше стъблякал. А, това е хакер. Страшен хакер. Но после къде го води горе в залата? Ние отихме да пием. Отихме да пием. После отихме по една дида, тя е една магазинерка. Аз събудяме там от 4. Но 5 часа. Тя ме забуди, тя веднага става и почва да пием. Коя бърк. Тя там си има работници в магазин. Къде е тази магазин? Някъде в 9-та мала има магазин. Там до панорамата. Одим и горе задата правим тренировки. Ма той е приличен на ученик, нали? Ма на 31 години. Аз така начало, като се запознавам с него, викам бак, като престъпник. Той като вика,